Здравейте и добре дошли в чудния свят на класацията за независими български изпълнители. Есента е вече тук и плажните видеоклипове в ново 10+2 лека по лека ще се запътят към отпадане. Днес, в края на предаването, ще разберем коя песен събра най-много ваши гласове през септември и ще се окичи с титлата хит на месец 9. До този славен момент обаче имаме да видим 12 клипа и едно интервю. Започваме! Пръскаш ми сърцето в спомени, надявах се всичко да се промени, но все до там се стига, че повтаряше се всичко, ти ме нарани, аз отръпнах се, обратно те раних, а времето си тече. Как да кажа, че не те обичам, що не е така, но каквото и да става, трябва да продължа. Да кажа, че не те обичам, що не е така, но каквото и да става, трябва да продължа. Чудя се, мислиш ли за мен? Чудя се, виждаш ли бъдеще с мен? Чудя се, мислиш ли за мен? Чудя се, мислиш ли за мен? Чудя се, виждаш ли бъдеще с мен? Чудя се, мислиш ли за мен? Колко си пазахме теми, идеи, хоби, таят ме. Какво се случи, аз не знам. Дълго време надявах се, но вече май предавам се. Затова ти казвам с Богом днес. Как да кажа, че не те обичам, що не е така. Но каквото и да става, трябва да продължа. Да кажа, че не те обичам, що не е така, но каквото и да става, трябва да продължа. Чудя се, мислиш ли за мен? Чудя се, виждаш ли бъдеще с мен? Чудя се, мислиш ли за мен? Чудя се, мислиш ли за мен? Чудя се, мислиш ли за мен? Чудя се, виждаш ли бъдеще с мен? Чудя се, мислиш ли за мен? Русенското дуо Серджи и Ади беше хит прогноза в ново 10+2 точно преди 14 дни. От този момент песента им «Чудя се» официално влиза на 10-та позиция и за нея ще може да се гласува в анкетата ни от сайта на БНТ. Идентично е положението и с втората ни прогнозирана песен от миналия път. Група BAN от София с първия си видеоклип «Любов» дебютират под номер 9 днес. Какво да мисля, аз не знам. Истина или лъжа прилита се в мен. Къде изчезна моя смях? Къде си ти? Ще ме намериш пак.
дали ще бъда аз. Увлечен от съня, повярвах ти и ти се довери. Защо излага пак? Здравейте, ние сме Влади и Стоян от група Извинявай. Вие гледате предаването Ново 10 плюс 2. Благодарим ви, че подкрепите нашата нова песен Кутийка душа. Позиция 8 в Ново 10 плюс 2 за гостите ни от предишния епизод. Столичната група Извинявай. Новият им сингъл Кутийка душа стартира плахо в свирепата конкуренция на нашия топ 10.
Първата хит прогноза в днешното издание на предаването е за изпълнителя Тодор Гаджелов, който не се е мяркал в класацията No 10 плюс 2 цели 5 години. Роденият в Пловдив поп-певец дебютира при нас още през 2013 година, а в момента лансира новия си сингъл «Без предупреждение». Тодор Гаджелов е пълен автор на песента и видеото, като единствено със снимките се е ангажирал Андрея Спарухов. А «Без предупреждение» вече е хит прогноза в чартът на независимите. Гаджелов и новото му видео «Без предупреждение» представихме като първа хит прогноза в ново 10 плюс 2 144 месеца след старта на класацията по БНТ 2. Обратно към подреждането в чарта за независими български изпълнители за края на месец септември. Наред е номер 7, на който с два пункта надолу се смъква дуото Никола Димитров и Линда с песента «Върхове». Знаех, че има толкова леден дни като теб. Имали съм си без значение, когато нещо е писано, ще се случи. До къде стигнахме, бяхме в ада и в рая. Как да продължи, не зная, стига ми сега, танца ми ме кара, тебе по-бързо забравя. До къде стигнахме, дали в ада или рая.
края. Моите думи чуваш ли, не зная. Вътре вика ми се кая и остана нашия танц да изиграя. Ти, как обичаш ми, кажи, защо отново танцувам не сами. Как да се разберем, дай ми идея. Ти, обичаш ли, кажи. Разко танца ми в ритъм, падам с тази скорост, пак набирам. Давай да си гай твой, пробвай да ме контрираш. Много искаш да ми опонираш. Можеш по-добре, сега мой ред е да ти покажа малко хип-хоп. Мигове, тая сцена няма как да побере хора само с его, но без сърце. Обичаш ми, кажи, защо отново танцувам не сами. Как да се разберем, дай ми идея. Ти, обичаш ли, кажи, каквото ми дали. Защо ме караш пак да понотея. Премирах върхове, но не знаех, че има толкова. Йо. Броди из квартала, а оттам и спомени. Такъв съм братче, все си гледам корени. Детството прелистих, ама това е друго нещо, защото знам какво беше. Дах един от всички, малкото останали с социален статус. Тичайки навън, не във Fortnite, фанал шотгън. Търсики контакта в очите, не в дисплея, поста или лайв стримове. Деца на легото. Строяхме си мечтите, представите за бъдеще, споделяхме в игрите. Меда, маслото, хляба, чер, това ни стигаше. Първи шести всички знаят какалара. През екрана влизаше във всеки дом, на всеки мълчуган. Колко малко беше нужно, за да си засмян. Питам се, спомням се, вървейки водоспад. И так кажи им, бе, брат. Растяхме пред боковете с безброй мечти. Срещахме с усмивка и добрите и лоши дни. Улиците помнят не една и две съдби. Герои от стари филми, в които бяхме аз и ти. И тогава и сега имаше злини. Но това не ни отказа, това ни вдъхна уби. Улиците помнят не една и две съдби. Останахме си същите, не вервахме в лъжи. Помня първия ден, сякаш беше вчера. Разменяхме касетките за лопмена с батерия. Малките гетаци от северо-западната прерия. Живехме за идеята и на закуска и на вечеря. Често връщам там мислите си, глад съм сам. Споменам я скъп, защото е живян. И знам, че днес съм това, към което се стремях. Направих купища грешки, но си платих и за тях. Често съм изпадал в тъмни дупки. Губил съм и вяра, каквото трябва, че ще се случи. Слагах на кантара, исках всеки да получи. Накрая се прибирах без да нося нищо вкъщи. Отсявах важните неща и спрях да мисля за други. Телефона ми звъни само да правим услуги. Много малко близки измежду всички чужди. Много малко усещат днешно време също с тия думи. Растяхме пред боковете с безброй мечти. Срещахме с усмивка и добрите и лоши дни. Улиците помнят не една и две съдби. Герои от стари филми, в които бяхме аз и ти. И тогава и сега имаше злини. Но това не ни отказа, това ни вдъхна уби. Улиците помнят не една и две съдби. Останахме си същите, не вервахме в лъжи.
позиция от личен 6, ново 10 плюс 2 и качване с 4 места нагоре за праведните рапъри Муки и IMP. Съвместните им речитативи са озаглавени герои от миналото. А кой герой ще ни е гост днес, разбираме веднага след Каш. Той е от свежата вълна български поп-изпълнители, които атакуват родната независима сцена. Роден е в Русе преди 36 години, а в продължение на 3 месеца имаше доста силен хит в класацията Ново 10 плюс 2. Днес ще ни представи съвсем ново видео директно в студио 6 на БНТ. Казваме добре дошъл на Северин. Ти си от Русе, за това ли се кръсти Северин? Защо си от север? Не, аз не, истинското ми име не е Северин, да, Сърхозаре. Да, знам, точно за това те питам. Не, казал съм се 3 дни Северин, но са ми сменили името. След третия ден. Да, защото много роднини са критикували майка ми, че не е много българско и тя ме го е сменила. Но аз го използвам. Първоначално се казва 3 дни Северин, да. След това Светлозар, нали да. Така? До ден днешен, но се използвам. И сега изведнъж артистичното име пак става? Не изведнъж, още при навлизането на Фейсбук, аз започнах да се изписвам така и много хора не ми знаят истинското име, ме знаят като Северин и така си остана и се го използвам. А защо са решили да те кръстят Северин първоначално? Не знам, аз го харесвам и майка ми явно го е харесвала, но на околните явно не им е допадало и тя го е сменила. Коя година се случва това? 87. 87, а да. Това е при ония режим. Да. Защо ли? А, ясно, тогава. Има ли някаква цензура върху имената явно? Може би. Не, смятам натиска на роднините. Занимаваш се с музика от доста отдавна, макар че на вид изглеждаш младеж ученик почти. Пееш в пиано бар. От дълги години, да. И как издържаш? Доста, доста е натоварено това, така съм чувал. Трудно е, аз работя 15 години в верига пиано барове и е доста пеене на живо, но пък това е един много голям опит. Страшна школа е, разбира. Да. С какъв репертуар разполагаш? Ами 300-400 песни със сигурност имам, които знам добре. Отделно има други, които сме правили по няколко пъти и тях не ги броя. Тези на импровизации, която някой не нещо... Не на импровизации, но съм вадил някои песни, които са останали така. Не ги пускаме активно. Коя ти е най-любима от всичките тези 300 и 400 песни? Нямам много любима. Аз харесвам песни, които, които хората реагират на тях, на които танцуват, които пеят вместо мене. Е тези песни, дори да са много изтъркани, но хората се харесват. По-полека в последните години е един страшен хит. Да, тя и на сватби върви много. Да. Дори Стефан Вълдобрев ми е казвал, че след Бяла роза е по-полека, да. Е, може би по-полека роза. Изместила Бяла роза, да. Вече. Да, така е. Добре, ти имаш колко самостоятелни песни? Това ми е втората песен, която... И втората при нас, да. Да. Защо толкова късно започваш да издаваш самостоятелна музика? Винаги съм мислял, че трябва да отида при някой да ми напише песен, да я харесам. Нямал съм финансова възможност, но в карантината, локдауна, реших да пробвам да създам нещо собствено. И то взе, че се получи? И се получи, да. На първата ми песен точно тогава се роди и текста, и музиката. И така започнах. Сега в момента имам доста идеи и мелодии. Имам и текстове на песни, които не са излезли. Надявам един ден всичките да... видят бял свят. Хареса ти, нещата потръгнаха, да. И може би ще направиш албум. Не, Боже, това ми е цел. А ти тези твои две авторски песни изпълняваш ли ги по въпросните пиано барове? Предимно, ако ги поръчат или ако ме питат както ти за любима песен, ми е по-лесно да се изпея моята песен, отколкото да мисля коя ми е любима песен. Казвам, имам си моя собствена песен и я изпявам. Как реагират? Първата е... При нас е за забава, тя първата е доста тъжна. Хареса, но не е така за купон. Сега втората ще започна да изпълнявам и мисля, че ще реагират, защото става за танци. Защото ние сме клуб все пак. Така, кажи ми кои са авторите. Да, то е ясно, че автора си ти. Музиката кои други е са моя, замесени, да. Кои други са текста замесени? На този път на тази песен е Надежка Петрова, която се свърза с мен след първата ми песен. Имаше желание да ми напише текст, така че тези стихове са нейни. Аранжиментът този път е на Ангел Проданов и Панчо Карамазов. А видеото? Видеото отново е на Павел Симеонов Шатърфлоу, което този път стана доста по-различно, по-разчупено, за което му благодаря, много старание вложи. Първото видео също не беше никак лошо. Но тук има танци, имаме дъжд, има машина за дъжд, карам кола, която едва запали, така имаш доста по-интересни. Да, ситуации. И се сменя темпото в песента, доста по-различно е от първата, със сигурност. Поначало тая песен е балада. Аз предложих три балади с текст, но исках, имам желание за бърза песен. И Ангел Проданов, аранжора, и Панчо видяха, че тази може да стане бързо парче. И така
така стана финалния вариант, но все пак аз записах и акустична версия, която звучи като първоначалната идея за балада и ще взе за клип към нея скоро. Тъжни песните влекат, така ли да разбирам? Такива съм си измислил и написал, по-баладични. Не всички са тъжни, но са бавни. Добре, а другото ти лице, това в TikTok, защото и там си популярен доста, е съвсем друго. То е развлекателно, то е смешно, забавно, нищо общо с тъжните песни. Това е образ, докато в музиката съм по-истински аз, докато това в TikTok и тия клипчета, всичко е образ, влизам в най-различни роли и целта е да се забавляват хората. И аз се забавлявам. Ти смяташ ли се за част от TikTok поколението или се смяташ за малко по... по-възрастен? Дори да съм малко по-голям, се смятам, да... аз съм част от това. И като креатор, като създател, и дори като потребител, защото доста време прекарвам там. Има ли полза от присъствието ти в TikTok като изпълнител? Има полза, да, съм разпознаваем. Uh-huh. Но гледаемостта на едно клипче с песен, с пеене някаква и нещо, което е много смешно, има огромна разлика. Те смешните доста по-лавинообразно се разпространяват навсякъде. Да, но тези твои последователи успяват да видят и музиката. Точно ти чрез така, профилки. Имам доста и във Facebook си качвам клипчетата, и в YouTube също ме натрупа доста последователи, точно заради тези клипчета. Това е ползата. Много хора ме разпознават, дори не с пеене по улицата, но с клипчета, което си е някаква популярност. И явно това е бъдещето, натам вървим, социалните мрежи да помагат на изпълнителите да, да се лансират. Да, използвам го да се и двете да вървят ръка за ръка. Спомена, че имаш идеи за нови песни. Аз имам до края на годината. Има ли вариант да направиш още нещо или си планувал за следващото? Ми за следващото, защото е доста трудно да самопродуцираш изпълнител. Това коства доста финанси. А е трудно наистина с разпространението. Благодаря на вашето предаване, че дава шанс на всички, които не им се откликва в повечето медии. Смятам да излезе началото на другата година. Тя е пак бавна. Пак балада, разбира да, се. Тежка е, това е по моя музика и по мой текст. И много се я харесвам и мисля, че другата година, началото, трябва да се здобие с клип. Знаеш ли, преди 12 години, когато започваше нашето предаване, имаше страшен отлив на балади. И аз се чудех защо са само бързи песни в предаването. Продължение, може би на една-две години нямаше една балада. И изведнъж тук последните години... Аз гледам предаването редовно и сега виждам, че предимно да, балади. Да, е пълно с балади. Не мога да си обясня защо стана така. Живота ли стана някакъв тъжен, тегъв или какво се случи? Та изпълнителите обърнаха от бързи песни на балади. Не знам, аз не съм създавал музика през това време, но също аз искам да имам и бързи и бавни песни. Затова тая песен в момента е бърза, въпреки че беше балада в началото. До края на годината предполагам, че продължаваш според договора ти в пиано барове. Да, твоята имам школа да пускам и акустична версия на тая песен. Иначе продължавам работата. Зимата и есента са по-силните сезони от годината. Така е. За нашата работа, да. Желая ти успех и ти благодаря. Много благодаря за поканата още веднъж. Пак отварям пътната врата, търся топлината на дома, недокоснатата тишина. Чакам малко да се прибера, някой време той е приласкал. Спи закърнато по топъл шал, в недокоснатата тишина тръпнат неизказани слова. Всеки път, когато се завръщаш, аз съм тук, очаквам те от много дни. Сълзите, место да преглъщаш, нека завали. Не мога времето да върна, не мога още да забравя. Да можех, щях да го направя, но ме боли. Как искам пак да те прегърна, студено ево самотата. Да можех слънцето да съра, но ще бъде. Аз съм тук при пътната врата,
Чакам те с отворена душа, пея музиката на дъжда, с неизказаните ми слова. Всеки път, когато се завръщаш, аз съм тук, очаквам те от много дни. Сълзите, вместо да преглъщаш, нека завали. Не мога времето да върна, не мога още да забравя. Да можех, щях да го направя, но не боли. Как искам пак да те прегърна, студено е в самотата. Слънцето да съра, но ще пали. Ще пали. Ще пали. Здравейте! Аз съм Северин, а това е класацията Ново 10 плюс 2. Благодаря ви, че подкрепяте моята нова песен «Ще вали». Северин и неговата метеорологично-прогнозна песен «Ще вали» са новото предложение в чартът на независимите за края на месец септември, 24 години след 20 век. Обратно към актуалния топ 10 на Ново 10 плюс 2, където ни чака централното пето място. На него с две позиции надолу се смъква вокално трио РДМК, основоположници на плажния поп-рап в България. Една песен за море, любов и алкохолни напитки с мярка. Тоник и джин, Руди, Дули и Кукушев, номер 5. Си отиваме тоник и джин, лесно запалваме като бензин. Леци обаче с теб се топим, опасно съм влязал в сърцето ти клин. Новината е твоя, че носиш клин като тоя. Имам параноя, че друг ти казва моя. Няма да си простиш, разбираш си ме капиш. Като мене втори няма, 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 би било драма. Клин, клин избива, да ма ме бива, като морето да те правя щастлива. Клин, клин избива, и ти отива, такава дива, огнена жива. Клин, клин избива, да но ме бива, като морето да те правя щастлива. Клин, клин избива, и ти отива, такава дива, огнена жива. Как от главата ми да те избия, аз съм мишената, а ти поразия. Не мога да избягам или да се крия, каквото и да пия. Още съм там, още съм сам, само поискай и ще ти го дам. Дам, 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 дам целия. Дам, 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 дам целия ми свят. Хубав, но богат, няма начин да ме спрат. И като красив рокат, ти за мен си залепнала. Заради клина ти влизам в клиника и те проклинам да чакаш за винаги. Клин, клин избива, да но ме бива, като морето да те правя щастлива. Клин, клин избива, и ти отива, такава дива, огнена жива. Клин, клин избива, да но ме бива, като морето да те правя щастлива. Клин, клин избива, и ти отива, такава дива, огнена жива. Между любов и болка тънка линия, научих да играя роля на наивния. Ревнуваме от тебе даже сянката ми, за това на тъмно можем да сме сами. Пак до зори, пак до вони, бяло ромлайн са поискали. Гориме заедно, но няма дим, ние не ходим, ние летим. Клин, клин избива, да но ме бива, като морето да те правя щастлива. Клин, клин избива, и ти отива, такава дива, огнена жива. Клин, клин избива, да но ме бива, като морето да те правя щастлива. Клин, клин избива, и ти отива, такава дива, огнена жива. Клин, клин избива, да но ме бива, като морето да те правя щастлива. Клин, клин избива, и ти отива, такава дива, огнена жива.
Здравейте, ние сме Руди и Кукушев от Радомака. Благодарим ви, че подкрепяте нашата нова песен Тоник и Джин в класацията Ново 10 плюс 2. Гласувайте за нея на сайта на БНТ. Девчанката Кристина Актриси твърдо е решила комфортно да си изкара 3 месеца под номер 4 в класацията на независимите. Нейната арт песен Дека Данс вече цели 8 седмици не помръдва от четвъртото място в анкетата ни от сайта на БНТ. Във втората хит прогноза към епизод 187 на Ново 10 плюс 2 при нас се завръща певицата Меги Данова. Новото й видео, озаглавено Лед, е върху песен, създадена от нея още през далечната 1999 година. Днес тя е преаранжирана от Росен Парлапанов и придобива поп звучене, преплетено с джазови елементи. Режисьор, оператор и монтажист на видеото е певицата Станислава Алексиева, която също е част от нашия независим отбор. Хит прогноза за Меги Данова и песента й Лед. Oh,
Меги Данова и новото й видео Let's a Hit прогноза втора, ново 10 плюс 2 за края на 9-я годишен месец. Чартът за независими български изпълнители продължава с първите три класирани от вас песни. На трета позиция след падане от първото място ще видим за последен път видеото към песента Лавандулови ливади. Щурата група Охо не успя да се пребори за титлата хит на месеца, но успя да изконсумира полагащите й се по регламент 3 месеца престой при нас. Лавандулови ливади, Летови поля, жито желеви жаби, синьо бели небеса, лавандулови ливади и високи планини, през лозя и през огради, на море ме заведи. Ето, през сивите облаци блясва безкрайна вода. Жега, дай ни вятър и вълни, дни и нощи да се слеят в коктейли и мечти. Някой лятото изпраща подава сладолет, а в залеза се дави самолет. Тиролирам, тарурим дирам, тарурим дирам, дам тиролирам, дам тиролирам, тарурим. Лавандулови ливади, фиолетови поля, жито желеви жаби, синьо бели небеса, лавандулови ливади и високи планини, през лозя и през огради, на море ме заведи. Помпа се върти, дни и нощи са се слели в коктейли и мечти. Някой утрото посреща и по плажа тича блед, а с изгрева отплува самолет. Тиролирам, дарурим дирам, дарурим дирам, дам тиролирам, дам тиролирам, дарурим. Пак съм на пътя, по който вървях, път обсипан звезди. Път към върха, проклятие грях, път на смях и сълзи. Мечтая избавам мечти.
пръхнали. Черните рози букети на брах, бях реквием за купци. Свещена вода далечни земи, ден след ден, мечтая избавя мечти. Нося чисто сърце, мъдрост от вчера и спомен за утре. Феникс и техните приятели от други банди за втори пореден път са номер 2 в ново 10 плюс 2. Със събраните 18 точки от двете им втори места през септември, те заслужено стават хит на месец 9. Честито! Секунди ни делят от първото място в епизод 187 на класацията за независими български изпълнители. На шампионската позиция, чак от девета, скача триото Немския, Снупи и Душков 24. Песента им Evil е ремейк върху хита на руския рапър Макан и определено се котира добре сред младата публика. Номер 1. Ти с мене ще бъдеш ли? Сърцето прогаряш ми, поне ще останеш ли? По сърцето ми е твоя почерк, вдъхновение за цялото ми творчество. Дали е късмет или просто съдба, аз съм до теб да не бъдеш сама. Идвам с тебе дори в съня, тая любов завъртяни света. Свят за двама ни, от думи неказани, любовни остатъци пак сме наказани. Двама от своето минало избягали, остана ми само една. Една грешка да си простя, сърцето ми е взето дъма, на теб ще го върна. А ти с мене ще бъдеш ли? Сърцето прокараш ми, поне ще останеш ли? Дори когато ме не боли, по всеки ти скитам ти, обижам те, ми кажи. Просто ми кажи. С мене ще бъдеш ли? Ме боли, всеки те скитам ти, обичам ти, ми кажи.
още от древни телевизионни времена, след първото място една класация свършва. Няма да направи изключение и днешната под номер 187. Можете да подкрепите вашето видео фаворит в ново 10 плюс 2 чрез гласуване от понеделник до петък в анкетата ни от сайта на Българската национална телевизия. Следващата ни среща ще е след 14 дни, когато усилено ще подготвяме 12-тия рожден ден на предаването. Здраве и любов за всички вас, независими наши!